И сега ще се пренесем при нашата наградена Елица, която ни чака в ателие Пластелин, където започва петото издание на Джобния фестивал. Здравей, Елица, честита награда, чакаме те да почерпиш. Да, не точно се така, да, здравейте. Благодаря за наградата и разбира се, трябва да кажа, че благодаря на целия екип, защото нашата работа е екипна и тази заслуга не е само моя, така че тя е за всички вас. Разбира се, ще се почерпим по-късно. А сега за Джобния фестивал той представя изкуството в кратка форма. Затова от понеделник, извинявайте, от петък до неделя, тук ще можете да видите в ателие Пластелин изложби от само няколко творби, концерти в 15-20 минути, късометражни филми. И за цялата програма на фестивала ще си говорим с Светослав Николов и Явор Костов, които са организатори. Здравейте! Откривате фестивала в петък в 7:30 с изложба «Какво носиш в джоба си», която е препратка към началото на Джобния фестивал преди 5 години. Ами да, преди 5 години, когато започнахме, това беше една проста идея и решихме, че може би сега с това нещо ще приключим и никой не мислеше, че ще извървим толкова дълъг път. И тази изложба откри фестивала. Тя беше най-просто, можеше от джобна библия до мъхчета в джоба си. Всичко беше изложено и всеки от артистите поставяше на видно място това свое произведение на изкуството. И сега ще искаме да направим един ремейк, за да видим отново след 5 години какво носим в джоба си. Какви други изложби ще видим във фестивала? Една от тях ще бъде 5 рисунки от Тефтер. Да, това е много интересна изложба. Тя е на Боряна Пандова, тя е известен фотограф и този път е решила да се представи с точно тези творби, които са някакси завръщане към детството, към онези рисунки, които всеки от нас е имал в своя тефтер или на задната корица или общо взето всяка тетрадка в училище е била нарисувана. Така че и за мен е много интересно да видя тези нови творби. Те ще бъдат подредени тази вечер. В фестивала също очакваме да чуем и литературни четения, ще чуем стихове от Яворов, както има и една специална програма от редуване на положителни, на весели и на тъжни стихове. Ами да, значи Душата ми е стон, която е той е поетично-музикален рецитал, който направихме нова аудиовизуална среда, тъй като до сега бяха във формата само на дискове и на музикална форма. Сега вече може да бъде видяна и визуално с професор Симеон Венков и гласа на Георги Гайтаников, които ще ни представят стиховете на Явор в много подобаващ и много висок литературен стил. Това е поредица, която се представяше в Джобен фестивал. Предния път Симеон Веков представи стихове от Димчо Дебелянов. И така и се надявам наистина публиката да го възприеме много, много хубаво. Програмата е много интересна. Тя продължава и с късометражни филми. Един от тях е анимационен късометражен филм. Кой е той? Анимационният късометражен филм... Среднощна елегия. Среднощна елегия, да. За него знаем много малко. Авторът е Силвия Иванова, да. Силвия Иванова. Но също така ще гледаме филмът, който на продукция на БНТ, Моля те Нептуне, която беше излъчена по БНТ, но сега ще бъде излъчена и фестивално, преди да поеме своя път към детските Оскари в Чикаго. Да видим какво ще направи там. Вие участвате в този филм, каква е вашата роля? Да, имам удоволствието да участвам там. Аз се занимавам с деца във филма, аз и извън филма малко се занимавам с деца, затова ми беше изключително хем лесно, хем приятно, хем и не много лесно. Аз им бях ръководител. Така и там се развива една история, която е изключително, как да кажа, хваща сърцето. Тя е базирана на истинска история. Може би да не издавам много. Да не разказваме повече. Да. Прожекцията ще бъде в петък вечерта от 9 часа, да, тук в ателие Пластелин. Продуцент на филма е Ралица Филипова, режисьор Петър Гайтанджиев, оператор Боян Манолов. Да, участват Филип Аврамов, Краси Кирчев, Моя милост и много деца. Също така в програмата са включени много интересни концерти. Нека споменем и за тях. Да, значи ще видим двама изключителни и много интересни барда, наши приятели, Виктор Макаров и Денис Апов. Те са поети с китара. Денис може да бъде видян на много ъгли и кюшета и в много барове, където се свири блуз. Много
обичаме да работим с него, защото всеки път се получава някакъв нов контакт с публиката. Това са, да, наистина той представя нови стихове при нас. Тази поредица се нарича Диоген Бебате. А пък Виктор Макаров ще ни представи нови свои творби, също и дискът Шарена Черга. Благодаря ви. Програмата на фестивала завършва в неделя вечерта с DJ сет. Така че за този фестивал определено ще имате време да го посетите. Да, на Елица е много интересно. Научила е цялата програма на изуст. Обаче от тебе остава един въпрос, Мишо. Къде се намира Ателие Пластелин? Къде е това? Къде се намира? Къде е това? Ателие Моля? Ателие Пластелин! Къде? На улица Цар Самуил 48. Симеон, Симеон, пардон. Цар Симеон 48. Супер, благодаря много.